песен, гледай как се прави. Джан, Джум, гледай как се прави. Чакай да гледаме малко чорай. Я ме дръж ядето на майка ти. Пачи, певци, водещи. Абе май, шега ви се вижда всичко. Ще хвърчат скалпове и. Parade of hometown heroes. And now Kevin Owens, who was brought up in Marieville just 30 minutes from Montreal. Виж сега. Да. Първо ходи и свали малко килограми моето момче. И тогава ела. Беги. Беги навънка. Не става за мюзикайдъл въобще. Айде да не се занимаваме с тебе. Може ли такова нещо, шопара? Доко, доко, доко.